Здравейте, с още от деня предаване за анализ и коментари в ефира на БНТ. Ето кои са гостите ни днес. Кои са работещите мерки на държавата за един от най-пострадалите сектори от кризата? В студиото вицепремиерът и министър на туризма Марияна Николова. И още за работата на парламента и предизвикателствата по приемането на бюджета за до година. Говори Явор Божанков от БСП за България. Вицепремиерът по икономическата и социалната политика Марияна Николова вече е в нашото студио. Здравейте и добре дошла. Добър вечер на вас и на вашите зрители. Благодаря. Колко хотела вече, госпожо Николова, вече са готови да се включат в този екшен план за осигуряване на места на заразени от коронавирус? Откакто бяхме направили и стартирали искането към бранша по отношение на това да бъдат осигурени такива легла, за по-малко от 24 часа бяха осигурени като бройка над 3000 легла, като постоянно бройката нараства и вече може да се каже, че има готовност дори за над 5000 легла. Къде, в кои райони са тези хотели? Легловата база е концентрирана по области на цялата територия на страната и конкретно за София, София област е по-голямата бройка. Това вероятно са частни хотели или не? Какви са те? Вижте, легловата база, която се дава от бранша, Националния борд по туризъм, както и Българска хотелска и ресторантьорска асоциация, на доброволен принцип, общо взето бранша излъчва такъв тип места за настаняване и аз искам да спра спекулациите, че Министерството на туризма обявява конкурс за хотели. Няма такова нещо. Идеята е социална, а именно бранша излъчи този тип места за настаняване, които в момента не работят и са свободни и биха могли да осигурят такъв тип услуга. Разбира се, това е прерогатива на здравните власти. Когато е необходимо и те поискат такъв тип легла, те ще бъдат подсигурени. Дано не се налага, защото ние такъв подход приложихме и летния сезон. В крайна сметка имаше карантинни хотели, вие знаете, но те не се наложиха да бъдат ползвани. Така или иначе, хора ще работят заети там, ще работят в тези хотели, за да обслужват настанените. Кой ще заплаща на работещите в тези хотели и на собствениците на хотелите? Персонала, който би могъл да бъде предложен, би могъл, разбира се, да бъде предложен от конкретния хотелиер, както и незаети хора, които са в момента безработни. Това е въпрос на политика, социална политика. В прерогатива, още веднъж подчертавам, на Здравното министерство е да подбере какъв вид помещения са подходящи, както и какъв тип социално наемане на работници ще са необходими, тъй като това не са болници, а това са помещения, където биха могли да бъдат настанени хора, които са с лека форма, положителна форма обикновено на COVID, както и такива граждани и чужестранни гости, които пристигат на територията на България и са положителни, но всъщност нямат симптоматика. Също така, подходящо място за настаняване като хотел може да се определи и за хора, които в крайна сметка имат близки, които са потенциално заразени или са с симптоматика, но в крайна сметка те трябва да бъдат обслужени, да бъдат отделени. Няма място в един апартамент, 4 човека са, например, позитивният човек може спокойно да бъде настанен в хотела и да не блокира здравната система, защото вие знаете, че в крайна сметка в даден момент такъв тип услуга, тя е подходяща и вече е приложена в много страни, особено в Азия, включително японския модел, в САЩ, в Италия, в Европа, в Гърция. Така че този тип настаняване сработва. Какъв трябва да е процента на заразените с COVID-19, за да заработи тази мярка? Вижте, прогнозите, знаете, че ние не можем да ги определим в момента, тъй като всеки ден наблюдаваме статистиката, ръстът е, че в крайна сметка положителните случаи се увеличават, но не е без значение обстоятелството, че днес имаме над 700 излекувани. Така е, но заразените сред тези, които си направили тест, са около 30%, което е притеснително. Но да преминем към туризма. Само да добавя, да. Заразените, които в момента са карантинирани лица, те ползват домашно лечение. Разбира се, това домашно лечение се покрива обикновено с допълнителни медикаменти, които се предписват, знаете, от личните лекари. И когато в крайна сметка премина карантинния период и лицето не се е разболяло, то излиза от състоянието на карантина. Но има и такива случаи, които
преминават в по-тежка форма. Тогава, ако продължи домашното лечение, този тип лица биха могли да ползват и услугите на настаняване. Като подходът е различен, в понеделник предстои да обсъждаме със Здравното министерство евентуалната нужда и какви ще бъдат условията, които РЗИ и здравните власти изискват за такъв тип места. Вие сте министър на туризма. Туризма е най-силно ударения, може би, сектор от кризата. Има ли вече необратими икономически процеси, фалити на туристически компании? За фалити все още не може да говорим, но по отношение на бранша мога да кажа, че този сектор туристически е най-силно засегнат от корона кризата. Това е едно явление, което не може да бъде предположено и не може да се знае, че в крайна сметка загубите в световен мащаб и на европейско ниво са над 730 милиарда долара, като е 85% спада, така че във всички случаи може да се предполага, че ще има и фалити. Мярката 60 на 40 беше приложена за някои фирми от сектора, но за следващата година са предвидени 300 милиона лева, ако не греша в проекта. Над 300 милиона лева са предвидени по мярката 60 на 40. Аз искам да кажа, че благодарение на тази мярка бяха запазени над 200 хиляди работни места и конкретно за сектор туризъм над 30 хиляди работни места. Като те обаче колко дълго могат да бъдат запазени, госпожо Николова? Защото кризата продължава, края и не се вижда. Тенденцията да продължим мярката и за следващата година, като амбицията ни е тя във всички случаи да сработи поне до юни с вариант този сезон, който предстои зимния, защото вие знаете, че сезонната заетост е много важна по отношение на туристическия бранш и ние трябва да запазим хората и персонала, както и тяхните доходи, така че мярката ще продължи както за сезон зима, така и най-вероятно за старта на началото на летния сезон. Много тъжни са тези гледки, които виждаме особено в големите градове, на витрини, на туристически компании, които са облепени с най-различни реклами, но вътре в офисите никой не влиза, защото хората просто не пътуват. За да получат държавна помощ, на какви условия трябва да отговарят тези туристически компании? Към настоящият момент разработената схема в режим De Minimis, която Министерството на туризма е директен бенефициент. Ние сме кандидатствали пред Министерството на икономиката и бяхме одобрени за директен бенефициент по ОПИК за туроператори и турагенти, като условията, на които трябва да бъдат допустими участниците, са обявени на институционалната страница на Министерството. Те са изключително облегчени, включително не се ползват и консултанти, и допълнителни хора, които биха могли да подготвят проектните предложения, т.е. попълват се заявленията с базата данни, която е необходима. Разбира се, има си изисквания, които знаете, това са европейски средства, които са задължителни, но те са минимални, като, например, да са с изчистени данъчни задължения и други подобни. Колко фирми, според вас, ще могат да се възползват от тази подкрепа? Към настоящият момент, аз пак повтарям, имаме постъпили 840 заявления, като разбира се, ще има и такива, които ще отпаднат поради факта, че не отговарят на условията, но всички, които са коректни, ще получат конкретна сума. Фирмите, които осъществяват ученическите пътувания, ученическите екскурзии, които бяха задължителни във всяка една учебна година да се случват, вече не могат да извършват тези екскурзии, защото те са забранени. Тези фирми, вие знаете, че и за сектор транспорт бяха отделени над 30 милиона, както 10 милиона по ОПИК за туроператорите и турагентите. В крайна сметка и за екскурзоводите сме предвидили допълнителна помощ, която е в размер на 3 милиона, като предстои в момента договаряме условията с Министерство на икономиката, тъй като знаете, че екскурзоводите те са на свободен принцип, те не са конкретни бенефициенти и фирми. Предстои ние да уточним тези условия, за да може и те да получат допълнителни средства. Казахте екскурзоводите. И си помислих рекламите, с които България се рекламира като туристическа дестинация и в родни медии, и в чужди медии, сега като че ли изглеждат безполезни. Парите за реклама, които са отпуснати в бюджета за тази година, могат ли да бъдат пренасочени, за да се подпомогне директно сектора, там където фирмите не отговарят на тези европейски условия за европейски средства? Тъй като вие знаете, че ние сме в края на годината, за следващата година са предвидени допълнителни 5 милиона за реклама, т.е. бюджетът за реклама ще бъде над 17,5 милиона. Имайте предвид, че искането на бранша е ние да се рекламираме, тъй като в момента тенденцията е ние да се рекламираме като 4 сезонна дестинация, каквато сме. Ефектът е поразителен. Аз мога да кажа за клиповете, които ние направихме в социалните канали. Те са гледани от над 2 милиона души, като 1 милион включително в чужбина.
През лятото брояхме чартерните полети и туристи и се рекламирахме, понеже говорим за реклама, като дестинация свободна от COVID-19 или такава, която е много малко засегната. Сега обаче ситуацията е много драматична. Здравният министър вчера каза, че навлизаме в опасна фаза. Има ли въобще интерес към резервации и пътувания към страната ни в по-дългосрочен план? За летния период, за новогодишните празници? Да, има интерес. Ние тази година, както и през летния сезон, отново ще разчитаме на вътрешния туризъм. Знаете, че летния сезон, въобще периода, в който обхванахме от юни до август месец, включително и септември, ние имахме изключителна заетост в местата за настаняване в по-малките хотели от българи, като мога да кажа, че над 2 милиона и 700 хиляди души общо от началото на годината са направили такива посещения във вътрешната част на страната. Мога да кажа, че имаме сериозен интерес, включително и от балканските страни, като там направихме допълнителни усилия, положихме да рекламираме нашата страна. Като мотото тази година за зимния сезон ще бъде: зимните спортове укрепват вашето здраве, нашите планини са много подходящи. Знаете, нашите спа курорти са с изключителни възможности за медицински, за здравословен туризъм, както и в планината, закаляването и въобще зимните спортове са подходящи по отношение на здравето на хората. Госпожо Николова, сработиха ли онези ваучери, които спомням си и всички си спомняме, бяха отпуснати на хората, които работеха на първа линия и трябваше те заедно с семействата си да се възползват от тях, за да почиват през лятото? Да, това са директни пари, които се дават на хората, които работят на първа линия, и те ще важат до ноември 2021 година, така че те могат да бъдат ползвани и за почивка. И за новогодишните празници, когато отпуските ще са повече, така ли? Да, за новогодишните празници мога да кажа, че има резервации, има така интерес. Аз искам да апелирам и към бранша да бъде гъвкав в предлагането, да предложи гъвкави пакети, за да може наистина нашите съграждани да се възползват от тях. А как вие и Министерството ще насърчи безопасното пътуване и почивки? Не е ли момент да се изработи единен протокол, така както в болниците е изработен такъв за лечение на COVID? Може ли да има единен протокол или единен стандарт, с който хотели и места за настаняване да могат да гарантират на всички почиващи, че ще почиват безопасно? Чудесен въпрос. Още от преди две седмици с моя заповед бяха изготвени такива указания. Могат да бъдат обособени като протокол, както вие ги нарекахте днес. Там са определени изискванията на всички места за настаняване, хранене и развлечение, като мерките, които са посочени, са изключително рестриктивни. Контролът ще бъде завишен и още тази седмица аз започвам да проверявам курортите как се подготвят за спазването на изискванията. Малко време ни остава до края на разговора. Парите за до година, бюджета за 2021 година, как са разпределени? И има ли за кризисни мерки в сектора туризъм? По отношение на туризма, вие знаете, че социално-икономическия пакет, който беше определен от правителството, е в размер на над 2 милиарда лева, като там включително са предвидени средства за туризма. Мога да кажа, допълнителните 55 милиона, които се отпуснаха за държавната субсидия, 35 евро на седалка за чартерната програма за самолети, която ще сработи 2021 и 2022. Нейната цел е тя да осигури над 400 хиляди туристи. Вие оглавявате съвета за тристранно партньорство. В бюджета за до година са заложени редица социални плащания. Опозицията определя този бюджет като разточителен, но в същото време вие казвате, че той е насочен към хората. В никакъв случай не мога да приема квалификации, че бюджетът е разточителен, неосмислен, както и предизборен. Няма такова нещо. Бюджетът е със социално-икономически ефект. Вие виждате, че различни са неговите структури, като образование, здравеопазване, социална политика. По мярката, както казах, 60 на 40 сме предвидели над 300 милиона лева за допълнителни възнаграждения на учителите, на педагогическия състав, включително на полицаите, както и на работещите в сектор здравеопазване. Смятам, че бюджетът обхваща всички социално-икономически сектори, които в момента са най-засегнати, и най-важно са доходите на хората, защото вижте, в този момент, аз го казвам и като председател на тристранния диалог, изключително съм
благодарна за доброто сътрудничество и в Тристранката, защото вие знаете, че всички нормативни актове, които влизат в Министерски съвет и са със социално-икономическо значение, се разглеждат в тристранния диалог. И този бюджет, който ние разгледахме в рамките на 4 часа и 20 минути, постигна един балансиран консенсус. А в настоящият момент най-важното за хората е да знаят, че държавата е зад гърба им и за това, че те трябва да си запазят своите доходи. Мерките, които ние прилагаме, са насочени конкретно и към хората. Не е момента, в който ние може да говорим за ограничаване на държавата или за затваряне или така нататък. В случая ние трябва да намерим баланс, а именно между това по-меко, по-плавно да преминем през тази криза, а същевременно да запазим доходите и жизненото равнище на населението. Ами добре, благодаря ви за този разговор в ефира на Още от деня. Мариана Николова, вицепремиер и министър на туризма, за проблемите в сектора и възможностите на държавата за подкрепа. Продължаваме след малко. Скандал в парламента днес. БСП обяви, че ще сезира Конституционния съд за нарушена процедура при обсъждането на бюджетите на общественото осигуряване, здравната каса и държавния бюджет. За това сега ще говорим с депутата от левицата Явор Божанков. Здравейте и добре дошъл при нас. Здравейте. Вие не само, че успорихте процедурата, но и напуснахте парламента днес. Кое в процедурата нарушава правилника на парламента? Две са причините да бъдем против този държавен бюджет. Първата група причини, това са чисто процедурни, втората по същество. По отношение на процедурата, тази сутрин, в петък, докато пътувам за работа, в програмата ми нямаше разглеждане, точка разглеждане на държавен бюджет. Пристигайки в парламента, вече такава точка имаше. По-малко от 24 часа след разглеждане в съответните комисии, бюджета вече беше в зала. Разбирате, че няма как човек да се подготви добре. А държавният бюджет навсякъде в цивилизования свят се разглежда подробно, детайлно и не се бърза. Не е въпрос на един ден неговото приемане. От друга страна, самия кворум, след напускането на парламентарната група на БСП, се видя, че решенията се взимат от 75 души. Според нас това е скандално. Нашето отсъствие в зала, бойкотирането на кворума, не е просто решение и някаква математическа задача. Той е израз на дълбока политическа позиция, последователна. Ние не подкрепяме провеждането на заседания по няколко причини. От началото на този мандат го говорим, но особено по време на криза. ГЕРБ приемат скандални, лобистки закони, дори и в момента, когато държавата е изправена говорите, пред изпитание. Говорите, че държавния бюджет има нещо лобистко ли в него? Така ли да ви разбирам? Не, казах, че осигуряването на кворум от наша страна е бойкотирано поради тази причина. Ето, давам конкретен пример. ГЕРБ обявиха, че няма да позволят застрояване на Черноморието. Но техният коалиционен партньор прокарва текстове, които ще изсипят бетон безконтролно, категорично го казвам, по цялото Черноморие. Няма как обаче да осигурим кворум за такива политики. Ако говорим за политики, които са важни за хората, да, но ГЕРБ показват, че са безотговорни в тази ситуация. Отсъствието ви обаче от пленарната зала не поставя ли на риск именно това обсъждане, това говорене, този коректив, който е призвана да брани опозицията? Напротив, днешният ден показва, че сме били прави. Този парламент е изчерпан, изпълнителната власт не зачита неговия авторитет и начина, по който се опитват на тъмно и без обсъждане да прокарат този бюджет, казвам само по-малко 24 часа след разглеждане в комисии, точката влиза без абсолютно да е била предвидена в дневния ред, показва, че този парламент е изчерпан. Показва го социологията, показва го всяко едно проучване, но вече го показва и математиката в зала. Те просто нямат мнозинство да работят, въпреки на пазаруваните в кавички народни представители, които се отделиха от нашата парламентарна група. Те отново не могат да съберат кворум. И днес една процедурна хватка, броейки хора, които изразиха изрично, че не желаят да участват по имената проверка. Това е изключително скандално. ГЕРБ направиха кворума си по този грозен начин. А лъж вериш, търговия, всичко в името на останието на власт. Тази поискана по име на проверка
на кворума сутринта, на което станаха свидетели и нашите зрители в нашите новини и преди малко, получихте обвинение от председателя на парламента, че ваши депутати и на практика физически са вътре в пленарната зала, но отказват да бъдат преброени. Поименната проверка е процедура, при която всеки народен представител става и заявява тук. Бяха преброени хора, които не бяха в зала, аз го видях с очите си. Така че съжалявам, но това наистина е скандално. Заместник-председателя на парламента Валери Симеонов даже каза, че на следващия председателски съвет, който се провежда в сряда, ще поиска да се гледат записите от камерите, за да се види кой депутат е бил вътре и кой не е бил. Това не е ли безсмислен скандал при положение, господин Божанков, че разбрахме, че бюджетите са приети на първо четене? И на практика това, срещу което вие се възпротивихте, е факт? То е така от началото на мандата. Ето, факт е, когато говорихме за болниците, че частните болници купуват 7 пъти по-скъпо едно лекарство от държавните. Не е ли факт това и до ден днешен? Факт е. Но ние сме длъжни да ги изобличим, да го покажем на хората и да го заявим ясно, като работим с всички инструменти, които Конституцията и правилника на събранието ни позволяват. В пленарната зала между двете четения ще има възможност всеки един депутат да направи предложения, да успори и да коментира. БСП ще бъде ли в пленарната зала, за да коментира всичко това, което вие казвате? За скъпите лекарства, за необходимостта от пари за тестове, за необходимостта от реорганизация в болниците, за ваксините, за електронните рецепти, за всичко, за което сега си говорим, че е много необходимо. Вижте, тук вече влизаме в нашите аргументи против този бюджет по същество. Макар че Борисов обича да казва давам, в случая той взима. Защото когато една, казвам на жаргон, каца е пробита и наливаш повече в нея, ти не наливаш, ти разходваш. Те разходват повече пари в нереформирани системи. Дам конкретен пример. Здравеопазването, както споменах, 7 пъти по-скъпо купуват частните болници лекарства. Това реформирано ли? Променено ли? Не. Но те се хвалят, че давали повече пари. Всъщност повече пари изтичат от системата. Ние нямаме нищо против дясна партия да провежда леви политики. Проблемът с Борисов е, че той сведе социалната политика до един примитивен популизъм. Защото 50 лева до изборите на пенсионер, според нас, са подигравка. Няма и резерви в този бюджет и честната позиция е Борисов да каже, тези 50 лева възрастни хора са от вашите внуци, защото те трябва да ги връщат. 4 милиарда и половина дефицит има в този бюджет, който трябва да се покрива. Само 3 милиарда са предвидени за мерки срещу кризата. Забележете, дори военните разходи са маскирани като инвестиции. По време на криза ние не сме съгласни. Модернизацията на армията е хубаво нещо, но не и с заеми по време на криза. Аз смятам, че този бюджет е прокризисен. Той ще вкара България в изключително голям проблем, точно защото, както казах, реформи няма. Да си представим, господин Божанков, че вашия ход днес, процедурен, беше успял и нямаше кворум в парламента и бюджетите не бяха приети. Какво печелите вие с това, че няма приет бюджет? Вижте, този бюджет е, може би, по-вреден и от стария. Аз бях започнал по същество да говоря какви са нашите аргументи. Нека кажем нещо. Те вдигат заплатите на администрацията. Това какво е? Бюджет по време на избори или бюджет по време на криза? Защото кое в икономически план им дава основание? Ние нямаме против, нека вдигнат заплатите на администрацията, но нека я реформират. Дали ще намалят нейния брой, дали ще направят електронно управление, но не може просто да дадат едни заплати в повече. Частният сектор как ще навакса това увеличение по време на криза? Задаваме ги тези въпроси, не получаваме отговор. Този бюджет и да не бъде прият, може да се работи с бюджета от миналата година, повярвайте ми, разлика няма да има. Просто Борисов няма да задължи българите толкова много. Само от 2014 до 2020 той е докарал на България 20 милиарда дълг. Никой, според мен, за последните 30 години не е успял да постигне такъв резултат. Финансовият министър, господин Кирил Ананиев, е признат специалист по правенето на бюджети. Той е бил заместник министър в правителство, което е оглавявано от БСП. Тоест, вие нямате доверие на този, който прави бюджет ли в момента, е моя въпрос? Според нас няма никакво значение мнението на господина Ананиев в това правителство, защото тук решенията се взимат от Бойко Борисов. А той може казвате, да е мултифункционален. Ананиев е безгласен.
буква в парламента? Според мен всички министри в кабинета на Борисов са безгласни букви и той може да е мултифункционален специалист, здравен министър, социален, финансов, нали, където го сложат, той пасва веднага в мястото си, но гледайки параметрите на този бюджет, съжалявам, и тук... Добре, кажете, какви трябваше да бъдат параметрите на този бюджет според вас? Според нас той трябваше да е насочен към с реални параметри към следващата година. ГЕРБ предвиждат една розова 2021, която икономиката щяла да се възстанови. Според нас това няма да стане. Затова трябват стимули за производството, за реалната икономика. Както споменах, те са малко заложени в бюджета. Социална политика, но не предизборна, каквато правят ГЕРБ. Нашите предложения и алтернативен бюджет ще бъдат предложени между първо и второ четене. Кажете детайли за това. Каква трябва да бъде социалната политика? В областта на пенсиите, например, какво предлага БСП? Актуализация на всички пенсии категорично, защото в момента един инженер в предприятие на ръководна длъжност ще получи пенсия близка до пазача на същото предприятие. Това загубва доверието в системата. Ние виждаме, че няма достатъчно пари в системата и те се финансират от държавния бюджет, тези разходи. Той пък се финансира от заеми. Нали, това е естествено, че поражда редица въпроси. Ние ги отправяме 4 години, до сега не намираме адекватно. За да мога да ви задам повече въпроси по отношение на параметрите на бюджета. По отношение на фирмите, които фалират заради това, че секторите им са затворени. Например, в туризма, защото преди това си говорихме за туризма. Нека каква трябва да е политика? Довърша с секторните политики. Споменахме, може би, най-важното звено в тази криза – здравеопазване. Те казват, даваме повече пари, ние възразяваме, че няма реформи. А според нас самия модел е сбъркан. По време на криза правят ли се реформи, господин? Разбира се, особено през държавния бюджет и особено когато трябва да подготвиш държавата за криза. Март месец. Аз и моите колеги, ръководството на парламентарната ни група, предупреждахме, че частните болници не приемат пациенти с COVID. 8 месеца, забележете по-късно, здравният министър е изненадан, когато един млад човек се отиде, чакайки линейка, няма легло или заради проблемите. Всъщност COVID не докара тези проблеми. Той просто ги направи явни. Той показа къде са слабите звена и показа най-лошото лице на системата. За здравната система отдавна говорим, че не може болниците да са търговски дружества. Ето това е реформа. Когато този модел се промени, тогава средствата ще започнат да стигат. Това е ваша категорична позиция и сте изявявали неведнъж. Но понеже времето напредва, дадохте днес на здравния министър една папка, в която поискахте от него да отбележи кой депутат е в карантина и кой не е. Какво очаквате и какво намеквате с това? Чухме, че има така от колеги журналисти, че може би има дори колеги, които са карантинирани, но са дошли за да осигурят форум. От затова отправихме този група? Въпрос. Не мога да кажа, аз лично не съм го чул. Смисъл директно, за да предам тези думи. Но искам да завърша с едно изречение. Важното в днешния ден е дали Борисов ни предлага бюджет, който ще приведе нацията ни през един изключително труден момент, или ни предлага бюджет, който ни води към избори. Според нас Борисов ни води към най-скъпите избори в България и ние ще се противопоставим на тази политика. Добре, очакваме аргументите ви в пленарната зала. Ще ги следим в новините. Благодаря. И предаванията ни. Явор Божанков, депутат от БСП за работата на парламента, кворума и гласуването на бюджета. Така се разделяме. Следва последният печели с Орлин Горанов. Довиждане. We'll be right back.